Как се консумира чия, ползи и отслабване? Чията е една от най-популярните суперхрани на последните години, благодарение на богатото си съдържание на хранителни вещества и полезни свойства. Тези малки семенца са пълни с фибри, протеини, антиоксиданти и омега-3 масни киселини, което ги прави отличен избор за всеки, който иска да подобри здравето си и да включи повече естествени храни в ежедневната си диета. Ползи. Източник на омега-3 масни киселини. Чиято съдържа високи нива на алфа-линоленова киселина, АЛА, един от основните типове омега-3 масни киселини, които подпомагат здравето на сърцето и мозъка. Богат на фибри. Семената са отличен източник на фибри, които подпомагат храносмилателната система, улесняват движението на червата и поддържат стабилни нива на кръвната захар. Подобряване на енергийния баланс. Благодарение на комбинацията от протеини, фибри и здравословни мазнини може да осигури дълготрайна енергия и чувство на ситост. Регулиране на теглото. Семената от чия набъбват при контакт с вода, образувайки гелоподобна структура, която помага за чувството на ситост и може да допринесе за намаляване на преяждането. Как се консумира чия? Чия с вода. Един от най-лесните и разпространени начини за консумация е просто да я смесите с вода. За да приготвите напитка с чия, следвайте следните стъпки. Вземете една-две супени лъжици чия семена. Добавете 250-300 мл вода. Оставете сместа да престои за около 10-15 минути, докато семената набъбнат и образуват гелоподобна структура. Тази напитка може да се консумира самостоятелно или да се използва като основа за шейкове и смутита. Чия пудинг. Чия пудингът е популярен десерт, който е не само вкусен, но и изключително полезен. За да приготвите чия пудинг, ще ви трябват няколко основни съставки. 2-3 супени лъжици чия семена, 250 мл растително мляко, кокосово, бадемово, соево и така нататък. Подсладител по избор – мед, агаве сироп или стевия, ванилия или канела за аромат. Смесете всички съставки в купа, разбъркайте добре и оставете в хладилник за поне 4 часа. Добавяне в смутита. Чието е чудесна добавка към всяко смути. Просто добавете една-две супени лъжици чия семена преди да го смесите. Семената няма да променят вкуса на напитката, но ще добавят важни хранителни вещества и ще подобрят текстурата. Чия в ящия и салати. Чието може да се добавя и към различни ящия, като салати, супи или каши. Поръсете няколко супени лъжици от семената върху готовото ястие, за да увеличите съдържанието на фибри и протеини. Чията като заместител на яйца. Знаете ли, че чията може да замества яйцата в много рецепти,